Ярки цветове, рокли, богато украсени с камъни и паети, голи рамене и гърбове. Такива са тенденциите за абитуренските облекла тази година. Бляскавите тоалети, изработени от български моделиери, бяха показани днес в един от търговските центрове на Русе от настоящи зрелостници. Тази година актуално ще бъде цикламеното, аквамарин в тонове на синьо и зелено. Червеното си е класика, златно и сребърен графит. А бижутата? Бижута трябва да са съобразени изцяло с тоалетите. Не трябва да са много кишосни, трябва да подчертават тинейджърския вид на абитурентката. В празничната вечер младите дами могат да си позволят и по-ексцентричен боди-арт. Гримът и прическата обаче трябва да са съобразени с тоалета и стила. Коковете са асиметрични, елегантни, но така направени, че в късните часове на нощта, с махането само на няколко фиби, косата да върне свободата си. Актуалните цветове са в бежово, русо, кафяви или така наречените естествени нюанса. Ще видите и много обем, ще видите и много пригладени кокове, които са много подходящи тази година за официалните вечери за абитурентите. Също така те са подходящи не само за абитурентите, но и за булките. Every time you smile, you take a breath.